Това видео е създадено за да помогне на ученици да се подготвят за зрелостният изпит по история след 12 клас. Базирано е на изпита от матурите 2024 година. Голямата депресия е един от най-мрачните периоди в световната икономическа история. Време на масова безработица, финансов крах и политически сътресения. Но как започна всичко? И как реагираха държавите? Нека разберем заедно. Всичко започва през 1929 година. На 29 октомври, Танар. Черен вторник, борсата в САЩ се срива, предизвиквайки паника. Но кризата не идва от нищото. Свръхпроизводството в селското стопанство и индустрията, рисковите финансови спекулации и нестабилната банкова система правят световната икономика уязвима. Когато цените на акциите се сринаха, инвеститорите загубиха всичко, банките фалираха, фабриките спряха производство. Резултатът? Милиони останаха без работа и без спестявания. Голямата депресия не беше просто икономически срив, тя бе всеобхватна криза, засегнала всяка част от обществото. Безработицата достигна 25% в САЩ, а в някои европейски държави беше още по-висока. Земеделците изгубиха фермите си, градовете се изпълниха с бездомни, международната търговия рязко намаля. За да защитят икономиките си, страните наложиха високи мита, което доведе до още по-дълбока криза. В САЩ президентът Франклин Делано Рузвелт поема управлението с амбициозен план «Новият курс». Държавата започва активно да се намесва в икономиката, за да стабилизира банките, да създаде работни места и да защити гражданите. Социалните реформи като осигуряване на трудовите права и пенсионната система помагат на милиони американци. Въпреки че възстановяването е бавно, новият курс поставя основите на модерната социална държава. В Европа кризата разклати политическите системи. В Великобритания правителството започва да регулира индустрията и въвежда социални мерки. Във Франция нестабилността води до сформирането на Левия фронт, коалиция, която се опитва да подобри условията за работниците. Вълната на икономическа несигурност прави държавната намеса в икономиката поприемлива и подготвя почвата за бъдещи социални промени. В Германия последиците от депресията бяха още по-опустошителни. Ваймарската република беше слаба, безработицата скочи до рекордни нива, а инфлацията унищожи спестяванията на населението. В отчаянието си хората започнаха да губят доверие в демокрацията. Това отвори пътя на Адолф Хитлер и неговата национал-социалистическа партия, която обеща икономическа стабилност и национално възраждане. Така голямата депресия се превърна в един от факторите, довели до Втората световна война. Голямата депресия остави дълбоки следи в историята. Тя доведе до нови икономически политики, засили ролята на държавата в управлението на пазарите и изгради основите на социалната държава. Уроците, научени тогава, ни помагат и днес, затова е важно да помним тези събития и да бъдем подготвени. Може ли подобна криза да се повтори? Това зависи от нас. Учите за зрелостния изпит по история. Ето няколко важни факта, които трябва да запомните за голямата депресия. Преговорете причините, последствията и политическите промени. И не забравяйте, разбирайки миналото, можем да изградим по-добро бъдеще. Успех на изпита! Не забравяйте да харесате, да се абонирате и да споделите това видео. Също така ме следвайте в Spotify, абонирайте се за моя Patreon, подкрепете ме в Buy Me a Coffee и се присъединете към мен в KOFI. Нека почитаме историята си, да се учим от уроците и кратко и да вдъхновяваме заедно едно по-добро бъдеще.